Само да направя. Ей, я не мога, бе! Да. Те са живели преди Исус Христос. Така. И ще го присъдим. Да. Аз имам релси. Къде? Ще правим влакче. Влакче ще наложи парк. Ами сега. Аз те виждам спокойно. Влакчето на ужасите дуда. Чакай. Оп, чакай. Трябва да я сипа надолу. Къде са? Сега гледайте. Една малка крачка за човека и една голяма стъпка.